Здравейте! Аз съм доктор Клара Бълджиева и съм председател на Национално сдружение на педиатрите специалисти от извънболничната помощ. Като такъв специалист работи в медико-дентален център Кристал, не само защото там има добри условия за работа на специалистите, но и защото там имам възможност да работя с семейни лекари, които са много добри професионалисти. Точно по тази причина те имат записани много деца в своите пациентски листи. Темата днес е задължителните и пожелателните ваксини. Защо някои имунизации са задължителни? Към много инфекциозни заболявания има разработени ваксини, но те не са включени в списъка на задължителните имунизации. За да се премине към задължителна имунизация срещу дадено заболяване, то трябва да се разпространява епидемично, да е социално значимо, което означава, че в хода на боледуването му могат да възникнат временни или трайни осложнения и увреждания на организма или пък то да доведе до фатален изход, да предизвика смърт, да има значителни здравно-економически и социални последствия. Същевременно трябва да е възможно разработването на достатъчно качествена ваксина, създаваща продължителен протективен ефект, която да се използва за провеждане на имунизационни кампании в цял свят. Пример в това отношение е СПИН. Все още няма създадена такава ваксина. Задължителните имунизации са отразени в имунизационните календари на всяка страна, обаче се разработват съгласно изискванията на Световната здравна организация и имат незначителни различия в схемите си за прилагане. У нас това са ваксините срещу хепатит Б, изреждам ги по времето, в което ги поставяме, още в първия ден от раждането на детето хепатит Б, срещу туберкулоза, срещу дифтерия, тетанус и коклюш, срещу полиомиелит, срещу морбили, рубеола и паротит. Освен задължителните, съществуват и така наречени препоръчителни ваксини. Те се извършват по желание на пациента с ваксина, закупена от него. Затова и мен в началото малко ме стресна заглавието пожелателни ваксини. Но то отговаря на истината, защото те се извършват по желание на пациент. Разбира се, от лекар, който дава и своето заключение. Тук се включват имунизациите в България против хепатита, против менингококови ваксини, ваксините срещу грип, ваксините срещу ротавируси. Също и срещу човешкия папиломен вирус. Но тук ситуацията е малко по-различна. Момичетата на 12 и 13 години, за тях е осигурена ваксина от по-националната програма за първична профилактика срещу рака на маточната шийка, така че родителите, ваксината се извършва по желание на родителите и на тинейджерката, разбира се, но родителите на тази популация възраст не заплащат ваксината. Други ваксини, които са свързани и са необходими да се извършват при хора, не вече големи хора, като пътуващи в региони с ендемична активност на съответната инфекция. Това са коремен тиф, жълта треска. По индикации извършваме противообясна ваксина. От друга страна, ваксини, които пък са в имунизационният календар, но те са децата не са имунизирани в детска възраст, защото не са попаднали в тази възрастова група, за която е предвидена ваксината. Например, ваксина против стрептококус пневмонии на дете, което в момента е на 6 години. То не попада в възрастта, когато е планувана по националния имунизационен календар да се проведе тази ваксина. Всички ваксини обаче, независимо дали са препоръчителни или задължителни, се базират на създават имунен отговор. Какво е имунитет? На латински
Имунитет означава свободен. Той гарантира устойчивост на организма срещу физичните, химичните, патогенетичните фактори на заобикалящата го среда. А имунитетът отговаря с сложна система от защитно-приспособителни реакции на организма, които могат да се придобият по естествен път. Това е след преболедуване на дадено заболяване, при които организма на заболелия човек изработва антитела, които ще го предпазят при повторна среща. Но това е по-инфекциозен имунитет. Но разбира се, с всичките последици на преболедуването и изхода, дали ще бъде с увреждания на това заболяване. И разбира се, по изкуствен път, чрез вакцинация в организма се вкарват убити, атенуирани причинители на инфекциозните заболявания или пък точно или техните токсини, обаче, които са обработени така, че са загубили своята вирулентност, това са така наречените токсоиди, но са запазили своята имуногенност. Какво представляват ваксините? Основен принцип на вакцинацията е да индуцира във вакцинирания имунно състояние, което при първа среща с инфекциозният агент, организма да може да се защити, реагирайки с бърз и силен имунен отговор, предпазващ от заболяване. Така че вакцинацията е активна имунизация, при която в организма се вкарват нисковирулентни живи микроорганизми или техни части или техни токсоиди, обработени по подходящ начин, така че да не вредят на детето или на пациента, и имунната му система да може да изработи достатъчно количество защитни антитела, без да се предизвика заболяване. За изграждането на придобит имунитет чрез вакцинация е необходимо поставянето на една или няколко дози от определена вакцина с цел достатъчно високо ниво на имунна защита срещу болестта, за която тя е причинена. А реимунизацията е поставяне след определен период на допълнителна доза от същата вакцина, чието предназначение е поддържане на имунитета срещу болестта във времето. Точно и тук идват атаките срещу ваксините. Ваксините са най-близо до естественото образуване на имунитет. Говоря за съвременните ваксини. Но родителите се притесняват, че в организма на детето се вкарва нещо, което е изкуствено, чуждо, според тях неподходящо. Днешните ваксини обаче са максимално близо до естественото образуване на имунитет. В миналото те са съдържали обработени живи организми, а днес това са само фрагменти от тях, така че в никакъв случай да не се, то е само антигени, да речем антигени от обвивката на даден вирус, а не ядрото, което съдържа нуклеинова киселина, която може ДНК или РНК и да предизвика заболяване. На практика това се случва и при естествено заболяване, само че там се развива болест, докато чрез имунизацията се образуват антитела, които са два вида. Хуморалните се откриват непосредствено след заразата с болестотворния причинител, за който детето е имунизиран. Те обаче се задържат в кръвта 6 месеца или най-много година-две. Но има и клетъчни антитела, които осигуряват имунната памет. Тя се запазва години наред. При повторна среща с болестотворния причинител, реакцията на организма е бърза и адекватна, предизвиква се бърза продукция на защитни антитела. Имунната памет се запазва години и след изчерпване на антителата, които са индуцирани непосредствено от ваксината. Но при нова среща с този болестотворен причинител се предизвиква продукция на защитни антитела, които предпазват от заболяване. Дълготрайността на ваксините се дължи на имунната памет, така че организма да се справи сам, без обаче да се разболява. Това е смисъла на ваксинацията. Не се вкарват химикали, изкуствени вещества, а подобие на вируса.
В момента задължителните ваксини у нас имат много добро имунизационно покритие. От 92 до 96% покритие за всички тези задължителни имунизации, които ще повторя пак, са хепатит Б, туберкулоза, дифтерия, тетанус и коклюш, пневмококова инфекция, хемофилус, ваксина срещу хемофилус, инфлуенца тип Б, ваксини срещу морбили, рубеола и паротит. Това са така наречените задължителни ваксини и те не случайно са задължителни. На практика, обаче, понякога за останалите от 92,8 или от 96,4% от деца, които не са обхванати от задължителните ваксини, виждате какъв малък процент е този на необхванатите деца. Част от тях са отложени обаче по медицински противопоказания. Но малка част от родителите, както се вижда от данните за имунизационното покритие в България от задължителни ваксини, отказват да бъдат имунизирани. На практика обаче това нарушение на Закона за здравето не подлежи на някакви особени санкции. Няма глобени родители. И трябва да ви кажа, че това е правилно, защото ние лекарите трябва да осигурим доверие на родителите във ваксините. Може би точно ние им дължим, ви дължим много по-голяма информационно обезпечаване. От друга страна, ваксините са задължителни не само за детето и за неговото семейство. Те са задължителни за държавата, защото държавата трябва да ги осигури без заплащане. Тоест, от една страна да осигури финансов ресурс, но това не е само, но не, това не е, не само, не, това не е само то достатъчно, защото си спомняте миналата година, когато имаше недостиг на ваксини, държавата веднага прие предложението на експертите да се договарят ваксини не за календарна, а за 3 години. И въпреки това, може и да има трудности при снабдяването с ваксини. Тоест, от една страна трябва да ги плати и да ги осигури, за да може да се спазва националната имунизационна програма. Защо обаче е рисково задължителните ваксини да станат пожелателни? Например, покритие с задължителни ваксини до 96%. Покритие срещу ваксина, която е препоръчителна за малки бебета до 6 месечна възраст, 4%. Срещу ротавирусен гастроентерит. 92% по-малко покритие. Същата е ситуацията и при ваксината срещу грип. Ваксините срещу HPV, за които държавата плаща, за миналата година има спад на имунизация, на имунизационния обхват. От 24 е намалял на 19%. Тоест, на практика ще бъде много рисково, ако ваксините станат препоръчителни. Затова и задължителните ваксини не случайно са грижа на държавата. Някои хора не разбират, че поставянето им не е само личен избор. Те смятат, че ние имунизираме децата само за да гледаме дали в обществото няма да се яви дадено заболяване. Първо, най-голямата грижа при провеждане на имунизацията конкретно е вашето дете да бъде предпазено от това заболяване като детски паралич, което може да инвалидизира и като от последиците от всички заболявания, включени в националната имунизационна програма. Защото ако оставиме избора на родителите на този етап, подчертавам, ситуацията в България е такава, че рязко ще спадне техният обхват. А снижи ли се той под 60-70%, в началото 1-2 години може би няма да има особен проблем. Но когато се наруши колективният имунитет, максимум
след 2-3 години по прогностични данни от Световната здравна организация, ще има епидемии от заболявания, които са останали непокрити.